Ако сте се питали или ако сте се надявали, че в един момент съня на бебето ви ще се оправи от само себе си или може би ще навърши 2 години и тогава всичко ще приключи, това видео е точно за вас. Ще ви дам точните и ясни сигнали, по които да разберете кога е момента да потърсите консултант по детски сън. В днешно време забелязвам, че ние като родители много обичаме да се опитваме да направим всичко сами. И честно казано, интернет не ни помага, защото това, което той прави е да ни дава много информация и в един момент тази информация се натрупва вътре в нас, ние не можем по никакъв начин да я структурираме и организираме и всичко се обърква още повече вкъщи. И общо взето това, което сме постигнали е вместо да си помогнем, по-скоро се объркваме и вече не знаем кое е правилно и кое е грешно. Но нека да си кажем истината и да бъдем реалистични. Не винаги най-добрият вариант е да си помогнем сами или да търсим сами информацията и честно казано не винаги дори излиза най-евтиния вариант. И да, може би тогава не даваме пари, но със сигурност това, което се случва е, че отнемам прекалено много от енергията ни, от времето ни и от нервите ни. Нещо, което всъщност можем да си спестим, когато потърсим консултант по детски сън. Но нека да разберем кои са първите сигнали, чрез които ти можеш да разбереш дали сега е моментът да потърсиш консултант по детски сън. Искам да разделя тази информация на две графи. Сигнали свързано с бебето и сигнали свързани с родителя. И ако трябва да обясня трите най-главни подточки, заради които да потърсите помощ, и те са свързани с съня на бебето ви, първата и най-важна ще бъде ако детето ви се буди много често през нощта и то от сорта на 2, 3 до 5, 6 пъти на нощ. При някои родители това може да стигне и до 8, 10 пъти на нощ. Затова не забравяйте, че ако имате такива проблеми, винаги е нужно консултация с консултант по детски сън и повярвайте ми, от опит ви го казвам, че постове по групите и постове където и да било и въобще проучвания и разговори с ChatGPT няма да ви помогнат. Да, знам, че много от вас сигурно ще кажат, че това е невъзможно и винаги можем да се справим сами, но не забравяйте какво ви казах преди малко. Много вероятно е да не отчетете някой фактор и ще ви е много по-добре да спестите часове в търсене и учене. А и да не забравяме, че е много по-вероятно да се объркате и да не знаете откъде точно да започнете. Също така, номер 2 е това, ако детето ви заспива трудно, заспива с плач, събужда се с плач, видимо се събужда и посред нощ с много плач, сутрин става много рано, отново раздразнително и въобще през целия ден е доста раздразнително. Много вероятно е в такива случаи да се наблюдава една хронична преумора при бебетата или при децата. И е много важно да се действа на време, затова не губете такова. Искам тук да вмъкна трета подточка, с която ще дам и малко информация. Ако бебето ви заспива трудно за известно време, то е напълно възможно да преминава през някакъв период. Но ако това време продължава повече от сорта на 2, 3 до 4 седмици максимум, това означава, че има някакъв проблем и тогава със сигурност е време да потърсиш консултант по детски сън. Както казах, втората графа ще ми бъде сигналите свързани с родителя. Имам предвид как вие се чувствате и какви са обстоятелствата и отношенията в семейството. И тук под точка номер 1, и то със сигурност го казвам, че в момента, в който се почувствате така, наистина е време за консултант, ако се чувствате прекалено изнервена, прекалено недоспала и плачете често и не сте сигурни какво да направите в къщи. Всеки път, когато детето е нужно да се приспи или пък се разбуди през нощта, вие изпадате в ужас или пък се изнервяте прекалено много, то тогава със сигурност вече е време да потърсите помощ от консултант. Втората причина, това е, ако сънят ви също е много накъсан, колкото на бебето и предполагам, че в повечето случаи е именно така. Той става наистина много накъсан и то до такава степен, че в един момент вие самите не може да се възстановите и през деня сте също толкова заспали и неадекватни, колкото сте и през нощта. Липсата на сън при възрастните довежда до това, че започват да забравят, стават много по-изнервени, много по-непохватни и следователно много по-разсеяни. Не подценявайте това
онова състояние вътре във вас, защото то е вследствие именно наистина от недоспиването. А хроничното недоспиване може да доведе до много по-тежки психологични състояния при майките. И аз отново напомням, че е изключително важно, за да можем ние като родители да възпитаваме и да отглеждаме едни здрави и устойчиви деца, е нужно ние самите да сме здрави и устойчиви. Точка номер 3 няма как да я подмина, а това е именно ако в такъв момент, когато сте недоспали, вече отношенията с партньора ви започват да страдат. Мисля, че тук нямам какво повече да кажа по тази подточка, защото е ясно какво имам предвид. Спирам само за секунда тук, за да ти напомня и да те помоля, ако харесваш това видео, не забравяй да натиснеш бутончето и сподели това на приятелка, за която смяташ, че със сигурност ще й помогне да вземе крайното решение. Има обаче още един момент, в който е нужно да се замислим за това дали да не потърсим консултант по детски сън. И сега ще ви кажа сигналите, които може да видите вътре в себе си и да разберете, че наистина е време да потърсите консултант по детски сън. Като за начало, по точка 1 със сигурност е тази, че сте опитали няколко пъти различни методи, по различни начини сте опитвали да промените или да разрешите проблема си, но всъщност въобще не се е получило и не сте успели да го направите сами. Точно тогава е време да видите дали пък консултант по детски сън няма да ви помогне. Аз съм сигурна, че ще помогне, но... Втората подточка, чели сте наръчници, минавали сте курсове, помагала и въобще всичко, което се предлага на пазара, но така или иначе не сте успяли да си решите проблема. Да, това е нерядко срещано и всъщност ако разпитате около себе си, най-вероятно има много майки, които са купували наръчници и всякакви курсове, но се е оказало, че по този начин не са си решили проблема и е било нужно намесата на консултант по детски сън. Това е така, защото в повечето случаи в наръчниците и курсовете има предимно суха теория. И на практика нещата стоят доста по-различно. Ако се загледате малко в акаунтите на много голяма част от консултантите по детски сън, ще забележите, че много от тях са написали, че имат индивидуален подход. И всъщност този индивидуален подход означава именно, че ние като консултанти, аз също, преглеждаме именно точно вашия случай и вашите разбирания и по този начин адаптираме всяка една стратегия, която ние знаем теоретично, към вашето семейство. И третата подточка, общо взето, отчаяни сте. Усещате, че просто няма светлина в тунела, не я виждате и смятате, че няма решение и нещата ще си останат такива, каквито са. Аз ви гарантирам, че няма такова нещо като не може да има промяна. Освен ако, разбира се, вие самите не искате промяна, тогава е ясно, че не може да има промяна, да. Добре де! Ама след всичко това, какво печеля аз като родител от това, че съм получила консултант по детски сън? Всъщност отговорът е ясен. Първоначално получавате много по-добра структура, много по-ясни обяснения и със сигурност по време на всяка една консултация, която направите с консултант, ще имате от онези моменти. Което какво означава автоматично? Да, ще имате по-ясен план, по-структурирани решения и по-бързи такива решения. И мисля, че любимата ми подточка тук ще бъде това, че печелите спокойствие и увереност. Ние като родители много често сме именно неспокойни и несигурни и не знаем дали нещата, които правим или не правим, са правилни или грешни. А когато има един специалист до вас, който знае какво прави, има опита и ще го направи без никакви притеснения и страх, тогава вие самите също получавате тази увереност. И третата точка всъщност ми е любима. Получавате най-вече време за себе си. Нещо, което може би до тогава сте нямали. Аз лично много често чувам, нямам време дори да отида да се изкъпя. Предполагам и при вас е така. Кажете ми всъщност в коментарите за какво вие нямате време на този етап и си мечтаете да имате. И да, наистина, не случайно слагам тази подточка тук. Време за себе си и почивка. Това са двете неща, които са абсолютен бонус и наистина ще ви се осигурят след като работите с консултант по детски сън. А ако разпознавате себе си в някоя от изброените ситуации, просто не губете повече време, се обадете или пък потърсете правилния консултант за вас. Ако не знаете как да изберете правилния консултант, вижте това видео и може би все още няма да сте сигурни, затова вижте дали си струва да изберете консултант по детски сън. Това беше всичко от мен за това видео. Ще се видим в следващото. Чао!